Здравейте! Днес ще си говорим за партньорските взаимоотношения и Space Therapy. По какъв начин процеса може да ви помогне в партньорските взаимоотношения и как може да го използвате, за да ги подобрите. Много често това, което се случва, че един от партньорите има огромно желание да разчиства, да подрежда, да оправя и да изхвърля, докато другия не е съгласен с това. Много често се среща. И за това има няколко начина, по който можем да процедираме. Сега, ако ние сме човека, който не искаме да се случва това нещо, е добре да се информираме за това, защо, примерно, нашия партньор има нужда да разчиства, да подрежда, да изхвърля. По-скоро да бъдем любопитни, да задаваме въпроси. От какво имаш нужда, защо мислиш, че когато изхвърлиш това и това, нещата ще се променят, какво се случва, т.е. да има един разговор, за да може да видим дали това е нужда, която всъщност е конкретно свързана с човека, или нещата, които той казва, всъщност имат много голямо значение за общото пространство, по-скоро за цялото пространство, в което живеем. Ако обаче ние сме от другата страна, т.е. ние сме тези, които искаме да разчистваме и да подреждаме, нашия партньор не е съгласен с това нещо, пак съветвам да се започне с една комуникация, да се обясни на партньора, че за нас е важно да се случва това и това няма нищо общо с него, че има нужда мястото да изглежда и за двама ни добре, може да се пробва с някаква малка част от някакво пространство, с други думи, просто да кажете: окей, нека този шкаф просто да го подредим. Няма да изхвърляме абсолютно нищо. Просто тези неща ще ги сложим в една кутийка, в някаква къща, ще ги сложим в мазето, ще ги сложим в някой друг шкаф. Просто за да видим как е сега, когато този шкаф е подреден, оправен и така нататък. Просто да се почне с едни малки стъпки да се тества през пространството и много бързо всъщност ще можете да усетите, че когато пространството е подредено, това е добре както за вас, така и за вашия партньор. Разбира се, ако вашия партньор категорично отказва, с други думи, не иска нито да тества, нито да пробва, не иска никаква промяна, абсолютно нищо, в смисъл всичко трябва да си е такова каквото си е, имате всъщност избор и изборът е следния. Със сигурност вашите вещите, които вие притежавате, е добре да бъдат в определени места, примерно да бъдат в отделен шкаф, да бъдат в отделен гардероб, да бъдат на отделни места, така че вие всъщност имате пълни права върху собствените си вещи. Направете този процес само с вашите вещи. Няма никакъв проблем. Така или иначе, енергията на партньора, тя си е за неговите вещи, вашата енергия е за вашите вещи и тогава, по-скоро за да компенсирате това, че общото пространство няма да е толкова изчистено, да няма да е толкова оправено, може да пробвате по-често да прикадявате, по-често да проветрявате, по-често да слагате морска сол и едновременно с това да правите олтари, които са за хармония в партньорските взаимоотношения, за изобилие, за здраве, за тези сфери от вашия живот, които може би усещате, че всъщност са блокирани заради това, че общото пространство не е оправено и подредено. Като казвам олтар, няма нужда да е нещо голямо, буквално може да е такава кръгла чинийка, в която може просто да си напишете нещо, някоя малка фигурка, един малък кристал, абсолютно е достатъчен. Даже могат и да са три малки един до друг, не е нужно да бъдат разпределени из цялата стая на вашето нощно шкафче и така нататък. Това ще помогне, разбира се, за общото пространство. И въпреки всичко, когато става въпрос за такава крайност, аз съветвам да се със сигурност да се говори с партньора, но също така и да си дадете сметка дали няма много голямо разминаване между вас и вашия партньор в този аспект. Защото толкова голяма разлика в отношението към вещите, както и към средата, обикновено няма как да не се прояви по един или по друг начин, съответно във вашите взаимоотношения. Тоест, този партньор, който се
така да го кажа, заинатил, нали, за това, нали, да не се разчиства, да не се разхвърля всичко, да е такова каквото си е, т.е. да няма абсолютно никаква промяна, да няма гъвкавост и така нататък. Най-вероятно това поведение го има и някъде другаде във вашите партньорски взаимоотношения. И затова моя съвет е просто да си дадете сметка дали вие сте окей с това нещо. Ако сте окей, разбира се, всичко е наред, със сигурност това, че къщата е разхвърлена, няма как да ви развали партньорските взаимоотношения. Ако не сте окей, обаче, имате възможност да добавите това нещо към преоценката на това докъде сте в партньорските взаимоотношения. Тоест средата може много бързо да покаже проблемите, които по принцип ги има в динамиките между вас. Пространството по много специфичен начин отразява динамиката между нас и нашия партньор. В повечето случаи е буквално директно проявление, т.е. колкото по-голяма хармония има между нас и партньора ни, толкова по-лесно пространството се обновява, толкова повече спокойствие носи и на двама ни, толкова по-лесно се оправя и почиства. Точно обратното, нали, колкото повече конфликти има между нас, толкова повече пространството ще го отразява с хаос, с невъзможност да се поддържа ред, с невъзможност да се намери система, която да е подходяща за нас, с непрекъснато преплитане, нали, на вещи, като например моите вещи в пространството на партньора, вещите на партньора в моето пространство, невъзможност да се пазят граници. Най-вече границите може би са тези, които много ясно се виждат, нали, в пространството, особено в общите пространства, най-вече, нали, в хола. В хола бих казала, може би идеален вариант, нали, със сигурност, нали, за живия живот е това всеки от партньорите да си има шкаф или да си има част от библиотека или да си има рафт, на който всъщност, нали, да си държи вещите. И много малко от вещите, които са на партньорите, да стоят в общото пространство. Това абсолютно се отнася и за децата. Тоест в общото пространство е добре да има още повече граници, точно защото е общо пространство и там е важно всъщност всеки да се чувства добре. Примерно, да речем, на мъжете прекалено розови, нежни, внимателни неща може да им се, със сигурност да не им се отразява добре. На жените разхвърлените спортни принадлежности също може да не им се отразяват особено добре. Със сигурност и на двамата играчките, нали, разхвърляни навсякъде по холната гарнитура и по пода, със сигурност няма да им се отразява добре и така нататък. Разбира се, децата непрекъснато подреждане не е възможно. Нали, там се подрежда рядко и системно, защото децата така или иначе това среда не го разбират. И това е напълно окей. Но въпреки всичко е добре да има система, чрез която бързо, дори когато е разхвърлена къщата, нали, с детските неща, да бъде оправена. За това, доколкото е възможно в общото пространство, минимални вещи, които са лични и съответно, когато те се използват, разбира се, нали, в живия живот непрекъснато има динамика, но те да бъдат слагани на място, защото иначе много лесно се генерира хаос в общите пространства. Има няколко начина, по които всъщност може да се въведе баланс, когато единия партньор има нужда от едно, примерно има нужда от структура и от ред, другия партньор има нужда от хаос и от творческа енергия. Буквално е също нещо, когато единия партньор има нужда да е тъмно, другия партньор има нужда да е светло, единия партньор има нужда да е студено, другия има нужда да е топло. Със сигурност няма един отговор за абсолютно всички положения, но първо е добре тези неща да бъдат разговаряни, защото много често това води до конфликти в взаимоотношенията, които нямат абсолютно никаква връзка с партньорските взаимоотношения.
има връзка с понякога буквално с неразбиране, нали, нуждите на партньора, като например аз супер много обичам да ми е светло, как така моят партньор не може да обича да му е тъмно. Нали, малко буквално като неразбиране. Тоест първо да се говори, примерно оказва се, че партньора може би има да речем, има по Human Design един тип, който всъщност има нужда просто да му е тъмно. Или примерно може да има някоя травма, която е свързана, нали, с това нещо. Или просто нервната му система е по-чувствителна, има нужда от това да е по-приглушена светлината, за да не се активира и така нататък, и така нататък. Тоест всъщност на едно ниво, както и обратното, разбира се. Тоест добре е всеки да разговори своите собствени нужди, не от гледна точка на изисквания, а от гледна точка на това аз имам нужда от еди какво си. И обикновено тогава, когато двамата партньори разговорят това нещо, винаги се стига до, не бих казала компромис, защото между светло и тъмно няма компромис, но със сигурност може да е в едната част, съответно на стаята да е светло, в другата може да е тъмно. Особено когато става въпрос, нали, за големи помещения, това е абсолютно възможно. Тоест, съвета ми е да търсите разрешенията от гледна точка на операнта, а не или. Тоест, търсиме как и нашата нужда, и нуждата на партньора да бъдат задоволени и все едно да го приемем като едно много интересно предизвикателство. Как ние, уважавайки нуждите и на двамата, можем да построим нещо, което да е окей за двамата. Обикновено в тези моменти се стига до супер гениални разрешения. Така че това изключително много активира творческата енергия. Така че съветвам партньорите, когато има такъв дисбаланс, всъщност първото нещо е просто да седнат, да го обсъдят, да брейнсторват как може и двете неща всъщност да бъдат съвместени. За другата разлика, нали, между структура и между хаос, това много лесно се намества тогава, когато партньорите имат, примерно, всеки от тях има отделно бюро, или всеки от тях има отделна стая, всеки от тях има отделно място, нали, без значение какво е, нали, то може да е стол или може да е маса, масичка, няма никакво значение, което всъщност да е негова. Затова е изключително важно в дома да има място, което е наше. Ние сме си го създали по наш образ, на което светлината ни е подходяща, аромата ни е подходящ, изгледа през прозореца или изгледа, който гледаме докато сме седнали или докато работиме, подходящ, нали, за нас. Това е мястото, което буквално ни закотвя в това пространство и съответно после ни помага нашата творческа енергия да се разширява. Партньорските взаимоотношения винаги е актуална тема, дори когато ние трябва да си партнираме сами със себе си. Така че това е тема, към която със сигурност ще се връщаме, но ако имате въпроси, може да ги зададете в коментари, ще се радвам да ви отговоря и ви пожелавам успех в това да създавате уют както в дома, така и в партньорските взаимоотношения.